Здравейте, представям ви Equinox 800. Включваме апарата. Така, в момента е на златарската програма. Да изчистим, може да изчистим паразитите. Така. И той е на мулти. Може да се работи. Автоматично е земния баланс. Кабел някакъв има. Някакво сигналче има тук. Железата напълно ги мълчи. Сега ще ви покажа с въздушна отвъртка и 1 лев, да видите как работи. Това е на златарската програма. Така, ето отвъртката. Изобщо я няма. Абсолютно мълчи. Левчето. Така, на ребро. Така, нямам дребни цели да ви покажа, но общо взето златарската програма е направена за дребни нещица, много малки неща. Обици, синджирчета, златни, лови ги. Прилично ги лови, много добре. Даже може да се каже. Стабилно работи. Това е на мулти. Автоматично и земята. И честотата. Автоматично си я задава. Сам се избира честотата. Тук е чисто. Тук прихвана нещо. Някакъв сигнал. Така. Парк 2. Ще ви пусна за малко само да чуете как се държи на другите програми. Така, ще пуснем на поле 2. Аз повечето избирам на втората програма, не на единичката, на двойката, на поле или на злато, на тия програмки на двойката, че някак си ми се вижда
по-добра, самите звуци, малко по-силничка, така, по-усилена. Докато единичката и тя обаче е по-слаба. Така на мен ми се струва. Така аз съм го възприел и повечето работя на двойките. Така. Плаж 1, плаж 2. Добре работим, но аз най-много ми харесва на плаж 2 как работи. Много ми харесва на плаж 2. Докато на тези по-другите програмки на полето и на парка малко така по... Не знам, самите сигнали, самият цвят, нали, на по-дребните неща е изчистен и по-трудно ги хваща. А най-добре хваща на златарската програма, дребните работи. Сега сме на плаж 2. Ето левчето да видим на плаж 2 как го дава. И отверката. Мълчи отверката. На ребро. Това е. Мисля, че е достатъчно.